Разговаряме, спомена Георгиева, Firebird, няколко часа след твоето дебютно участие на Red Bull BC One World Final тук в Париж, на Ролан Гарос, където обаче ти загуби срещу една от финалистките. Как се чувстваш броени часове след това състезание? Сигурен съм, че емоцията непосредствено след приключване на този сблъск е била много по-голяма, но разкажи как се чувстваш в момента. Ами, сега в момента се чувствам добре. Защото, в смисъл, имах, нали, емоции, доста плаках, което е нормално според мене. Изпитах хем хубави, хем неприятни емоции, но сега заради тренера и всички хора и заради вас също се чувствам по-добре, защото просто като знаеш, че си имал толкова много подкрепа, смисъл, едва ли хората ще тръгнат по мен или си какво. Нали, имам доста подкрепа и след това. Това няма да е първия, няма и да е последния път, който съм тук. Знам го, защото съм си го обещала, че ще дойде и ще спечеля това състезание, каквото и да стане. Как се почувствах? Ще кажа искрено си мнение как се почувствах. И това е, че се почувствах добре, между другото, на батъл, защото по принцип имам, аз съм си го говорила и с вас, че наистина като изляза на батъла, много рядко мога да си танцувам наистина от сърцето си и повечето пъти буквално нали, под притеснение не правя това, което реално искам, като емоция говоря, не като движение или нещо. Сега на първото си влизане се отрепах много стабилно. Ама какво да направя? Явно така е трябвало, не знам. Мисля, не, че така е трябвало, но така се получи. Просто защото опонентката, срещу която бях, беше много добра и аз просто прецених да рискувам с нещо, което не съм показала. Защото аз имам много сигурни неща, но всички са ги виждали. И този път просто как все пак излям на Red Bull, не някакво състезание и така, нали, да отида и да... Както обикновено, това е Red Bull, затова просто как да рискувам. Нали, знаете какво казват, много риск, много стори, тук историята не завършва добре. Но не, аз съм си казала, връщам се, почвам да тренирам отново, няма какво да стане. Смисъл, аз съм си казала, че брекаше ми е живота, така че ще си го направя да ми е живота. Тя историята няма как да не слъши добре, защото тя историята продължава. Ти тъпърво започваш и това е обратната връзка, която получихме между другото от много хора, тъй като и ние като журналисти имахме възможност за комуникация с различни хора от вашата гилдия и те споделиха само положително си впечатление от твоето представяне и всички казаха, че това, което имаш към момента като основа е страхотно и че всичко тепърво ти предстои. Всички казват, че на тебе тепърво ти е началото, а на ти в момента края. Не, няма да нощ, да. И може би най-хубавото нещо, което беше тази вечер е това, че имаш също и много подкрепа в залата. Специално бяха дошли хора от България за теб. Успя ли се видиш с някой от тях да си поговориш? Да, даже и сестра ми дойде. Говорих си с тях преди това, не са, но... Може би и това много ми помогна да съм спокойна и да се забавлявам, често казвам, защото знаех, че и са тук, защото е различно, когато сме само с тренера сами и, или, например, съм без него, или е различно, когато са и всички тук, нали, които са ми от залата. Твоята опонентка последствие стигна до финал, ти смяташ ли, че тя беше фаворит в този двубой и напротив, всъщност, в твоите очи, шампионката беше фаворит? Ами, аз бях междуто за нея да спечели. Смисъл, според мен другата би, реално... Ти беше за 6-7 минута, да? Да, бях за 6-7 минута, може би, защото... нали, както аз в нали, както аз брейк съм по-силна в пауъра, където е по-трудното. Тя също го умее и според мен е момиче да го прави, не е толкова лесно за това, че според мен тя заслужаваше да си го вземе състезанието. Не го дадаха, ама... В крайна сметка, знаеш, че в състезанията, където фактор са съдиите, ти каквото и да правиш понякога, не всичко зависи от теб. Твоето впечатление от състезанието като цяло, като организация и начин по който ти се чувства през тези, всъщност доста дни ти си от една седмица тук. Ами, много, в смисъл, почувствах се много хубаво. Има много хубави хора, запознах се с супер много хора. Всички са доста приятни. Е, винаги има изключение, разбира се, не всички. Просто реално почти всички, ама да, беше ми доста приятно като цяло, наистина доста незабравим. Да не го казвам на английски експириенс, преживяване. Най-може би така приятното запознанство, което направи тук. Има ли такова? Да. Може би с едно от момчетата. Аз реално се познавам преди това с него. Само, че сега повече си комуникирах с него. Казва се Кит Карам. Всъщност той участва. Да, той участва в финалния турнир. Даже стигна, може би, сенително напред. Поне четвърт финал беше. Мисля, че до топ 8 си. Да. Или май топ 4, да. Възможно. Не, май от топ 8 сигна. А от B-Boy, кой ти направи най-голямо впечатление с представянето си днес? Аз не ги гледах всичките. Гледах ги повечето, ама...
Не знам, аз Фил Уизард много харесвам. Много хубав стил има и някакси той, той е много забавлява, докато танцувам. Аз много го харесвам него. Дани Дан също. Много хубав. Оф, те всичките са много добри. В крайна сметка, вие тук сте събрани най-добрите би-бойс и би-гърлз в света, така че е нормално твоето заключение да е такова. Добре, за финал, какво беше така, може би, най-хубавото съобщение, което получи след състезанието? А, след състезанието? Уф, не знам, че съм да помисля. Ще ме слушам, да, скоро си ти писам. Че как, не, иначе най-хубавото, което беше, е от един Куджо се казва. Той е, нали, доста голяма легенда брейка. И буквално, сигурно, броени минути след като излязах, след като загубих. Той ми беше написал, не забравяй, че си много... Не, какво беше? Да, не забравяй колко си велика. След това аз на него отговорих, нали, че много благодаря, защото той не ми ги каза тия неща за първи път. И след това ми обясняваше, че може би му е направило много голямо впечатление, че това, също това, което му е харесало в моето танцуване тази вечер, беше, че след това дето паднах доста лошо, аз продължих и не съм обърнала толкова внимание, не съм била някаква да се намуци или да покая някаква емоция. И т.е. че дори като съм имала грешки, не съм ги показвала и да, разбрахте ма. И ми направи доста готино, че така говори и много мили думи каза, наистина.